Петдесятница без Христос Дейвид Уилкерсън, 1 октомври 1982 г. Следващото послание е пророческо предупреждение от Азуса Стрит преди 75 години, отнасящо се до опасността от 50-ница без Христос. Франк Бартелман е бил свидетел на изливането на Святия Дух през 1907 г. в Азуса Стрит, Лос-Анджелис. Той беше наречен репортерът на съживлението от Азуса Стрит. Преди почти 75 години, по време на изливането, той написа предупреждение за 50-ница без Христос. Той предупреди. Ние не трябва да се придържаме към доктрини или да търсим опитност освен Христос. Мнозина желая желаят да търсят сила и да извършват чудеса, да привличат вниманието и обожанието на хората, като по този начин ограбват Христос от славата му и правят панир в плътта, най-голямата нужда изглежда ще изпитат истинските последователи на кроткия и смирен Исус. Религиозният ентусиазъм процъфтява бързо. Човешкият дух превъзхожда показния религиозен дух. Но трябва да се придържаме към нашия текст – Христос. Всяка работа, която извисява святия дух или даровете над Исус, в крайна сметка ще се превърне в фанатизъм. Онова, което ни кара да издигаме и обичаме Исус, е добро и сигурно. Обратното ще разруши всичко. Святият дух е велика светлина, но винаги е фокусиран върху Исус за неговата проява. Където святият дух наистина е в контрол, Исус е главата, а святият дух е негов изпълнител. На друго място брат Бартълман предупреждава. Изкушението изглежда е към празни проявления. Това не изисква никакъв специален кръст или смърт на егоистичния живот. За това е винаги популярно. Ние не трябва да поставяме сила, дарове, Святия дух и всъщност абсолютно нищо преди Исус. Всяка мисия, която издига, дори и Святият Дух над Господа Исус Христос е вързана за скалите на грешките и фанатизма. Изглежда има голяма опасност да загубим фокуса върху факта, че Исус беше всичко във всичко. Делото на Голгота: изкуплението трябва да бъде центъра на нашето внимание. Святият Дух никога няма да привлече вниманието ни от Исус към себе си, а по-скоро ще ни разкрие Христос по един по-пълен начин. Ние сме изправени пред опасността да омоуважим Исус и да го накараме да се загуби в храма чрез издигането на Святия Дух и даровете на Духа. Исус трябва да е центъра на всичко. Приемам сериозно предупреждението на брат Бартълман. Опасността от 50 без Христос е много реална днес. Казвам ви, че е възможно да съберем изпълнени с духа хора на едно място, хвалещи и издигащи ръцете си, а все пак Христос помежду им да се разхожда като странник. Той каза истината. Защото гдето двама или трима са събрани в моето име, там съм и аз, посред тях. Матей 18.20 Но той не може да бъде сред тях като странник, пренебрегнат, непознат от тези, които се събират в името му. Евреите се събираха всяка събота в синагогата, за да говорят за неговото име и да пророкуват за идването му. Те хваляха името на отец, който обеща да го изпрати. Те изговаряха името на месията с благодарение и уважение. После, когато той ходи между тях, не го разпознаха. Беше странник за тях. Христос. Странник сред изпълненото с духа събрание. Странник сред онези, които изговарят името му, които се покланят на отец, който го изпрати. Странник за онези, които пеят осанна, които го наричат Господи, Господи. Да, абсолютно да. Не само, че е възможно. Това се случва между избрания Божи народ днес. Нека ви покажа три начина, чрез които ние превръщаме Христос в странник сред нас. Нека Светия Дух премахне нашата духовна степота, така че отново да можем да го видим като този, който Той наистина е. Господ на всичко. Първо, ние превръщаме Христос в странни, като поставяме святия дух по-високо от Него. Христос и само Христос трябва да е център на нашето живот и поклонение. И глава на тялото, т.е. на църквата е Той, който е началникът, първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко, защото Отец се благоволи да всери в Него съвършенната пълнота. Колосяни 1, 18-19 за да има първенство във всичко, което означава изтъкнат и поставен над всички други. Имаш първенство във всичко. Тори и Святия Дух не трябва да бъде издиган над това име. Горницата никога не трябва да засенчва кръста. Да не сме посмели да считаме Христос просто за някой, който изпрати Святия Дух? С други думи, благодарите Исуси, че изпрати някой по-добър. Христос изпрати Святия Дух, за да разкрие собственото му пълнота сред нас. Когато Святия Дух се превърне в център на вниманието ни, църквата губи фокус. Святият Дух се спусна върху Христос, когато Той излезе от водите на кръщението и Отец каза за Него. Това е Моят възлюбен син, в когото е благоволението ми. Духът се спусна като гълъб, но фокусът беше върху Божието Агне, който носи греховете на света. Не върху гълъба, а върху Агнето. Христос каза на учениците си за предстоящата Бедесятница, когато Духът щеше да се излее с една единствена причина. Това щеше ще да бъде сила, която да издигне името на Христос. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще бъдете свидетели за Мене до края на земята. Деяние 1.8. Исус даде ясно да се разбере, че когато дойде Духът, Той няма да привлича вниманието към себе си, но ще се фокусира върху думите на Христос. Той ще възвиши Христос. А когато дойде Онзи, Духът на истината няма да говори от себе си. Той мене ще прослави, защото от Моето ще взема и ще ви известява. Всичко, що има отец е мое. Затова казах, че моето като взема ще ви известя. Иван 16, 13, 15 Исус каза, той ще ви покаже моята слава, моята сила, моето царство. Ще ви напомни всички мои думи. Основната работа на Святия Дух не е единството, въпреки че Той обединява вярващи като едно в Христос. Не е възторгът. Не е просто да ни научи да не познат език, Духът дойде да издигне Христос. Да води цялото човечество, че Христос е Господ. Не е достатъчно да кажем, че Духът ни е събрал заедно. Той трябва да ни приближи до Христос. Пълнотата на Духа е пълнотата на Христос. Ако нямаш всепоглъщаща любов за Христос, не си бил кръстен в Святия Дух. Христос, кръстители, спрати Святия Дух, за да запали душите ни за изгубеното човечество, да ни изведе по магистралите и загражденията да докоснем неспасените. Да разтърси нашия в начин на живот и да ни накара да вършим делото му. Благословеният свят дух ще бъде наскърбен и най-накрая ще се отегли, в момента, в който хората се опитат да го издигнат над Божия син. Той няма да позволи да злоупотребят с силата му онези, които искат само дара, но не и е Христос, дарителят. Какво е истинското събрание в святия Дух? Това, в което всички говорят на езици, или където всички са изцелени където светиите скачат от радост, където светиите пророкуват. Много, много повече от това. Това е събрание, в което е издигнат Христос, където светостта му пронизва душата, където мъже и жени падат пред святия му трон, съкрушени, смирени, плачещи. Свят, свят. Движението на святия дух е движение по-близо до Христос, по-дълбоко в Христос, по-голямо покорство на господството му. Второ. Христос става странник, когато хората го хвалят, но не се молят на него. Хванем Христос, на когото не се молим. Привърнали сме се в покланещи си, но не в молещи се хора. За много божии хора молитвената стаечка е отживелеца от миналото. Защо да молим Бог за онова, което Той вече е обещал? Просто се държа за обещанията и заповяда и освобождение. Вече не искаме толкова Христос, колкото онова, което Той може да направи за нас. Искаме да избягаме от болката и страданието. Искане се, грижите ни да се изпарят. И сме толкова завладени от бегството ни от пълката, че не се изплъзва истинското значение на кръста. Отказваме кръстова и загуби, без гецимания за нас, без нощи на агония. Дори не познаваме този страдащ, кървящ възкресен Христос. Искаме изцерителната му сила, искаме обещанията му за просперитет, искаме защитата му, желаем повече от благата на тази земя. Искаме щастието му но в действителност не желаем него. Църквата преди изповядва греховете си, сега изповядва правата си. Колко от нас биха му служили, ако той не предлагаше нищо друго, освен себе си? Няма изцарение, няма успех, няма просперитет, няма земни благословения, няма чудеса, знамения. Ами какво би станало, ако отново трябваше да приемем с радост разграбването на имота си? Ами ако вместо безоблачен и безпроблемен живот, ние се изправихме пред корабокрушения, страхове, отвъд и борби отвън. Ами ако вместо безболезен живот трябваше да преживеем жестоко осмиване, убиване с камъни, кръвопролитие, да ни режат на парчета, какво би станало ако вместо нашите красиви домове и коли трябваше да се скитаме из пустината в овчи кожи, да се крием из пещери и дубки? Ами ако вместо просперитета ние бествахме, бяхме измъчвани и изтезавани и единственото по-добро за нас беше Христос? Много малко Божии хора още се молят. Те са толкова заети да работят за Исус, че нямат време да говорят с Него. По-специално служителите са станали толкова заети да вършат делата на царството, че имат много малко или никакво време за молитва. Имат време да посетят, да построят, да пътуват, да ходят на почивка, да посещават събрание, време за отмора, четене, съветване, но не е време за молитва. Проповедници, които не се молят, стават организатори. Те се превръщат в неудовлетворени строителни предприемачи. Когато загубят връзка с Бог, те губят връзка и с хората, и с техните нужди. Проповедници, които не се молят, имат его, което излиза извън контрол. Те искат по техния си начин. Те разменят мирот, помазането си спот. Евангелизатори, които не се молят, се превръщат в звезди, разказвачи и наприказки. Липсва им смирение, така че манипулират тълпите с емоционални ефекти. Почет на много пастори е, о Господи, къде мога да намеря евангелизатор, който не се интересува от пари или не продава нещо? Някой, който може да свали небето и да направи Христос реален? О Боже, прати ми, молеш се човек да свали събранието ми на колене. Срамът на това поколение е, че ние имаме твърде много талантливи Божии хора и само няколко, които са докоснали Бог в молитва. Дори събранията се молят по-малко. Аз съм 100% за връщането на молитвата в държавните училища. Но това не е истинският проблем там Бог. Проблема му е молитвата да се върне в домовете ни. Неговият проблем е да накара неговите избрани хора да се молят. Ти си лицемер, ако се бориш за връщане на молитвата в училищата, а сам пренебрегваш молитвата в тайната стаечка. Молим ли се? О, да, когато се нуждаем от нещо. Ние имаме страхотна формула в името на Исус. Всичко, заради което се нуждаем от Него, е да заверим обитени пред Отец. Уморен съм да слушат хората да казват. Това време е толкова забързано. Нямам време да се моля. Бих искал, но нямам време. Не. Nee, не е липса на време. Липса на желание. Ние намираме време за онова, което наистина желаем да правим. Погледнете християнската младеж. Пилейки часове, играейки пакман, войната на галактиките, шляят се отекчени, търсещи някакъв екшен. Но нямат време да се молят. Нямат време за Исус. О Боже, по какъв начин? Накарай това поколение да падне на колене. Не само Господната молитва, но ежедневно общение с Христос. Нашият Спасител, който се грижи за много вселени, има време да се моли просто за теб. Той намира време да ходатайства за теб пред Божия трон. Еврей 7.25. А ти казваш, че нямаш време да се молиш на Него. Работим тресково за Христос, когато игнорираме ще отидем къде ли не, ще направим какво ли не в Неговото име, но няма да се молим. Ще пеем в хора, ще посетим болните и затворниците, но няма да се молим. Ще съветваме страдащите и нуждаещите се. ще стоим будни цяла нощ, за да отишим приятел, но няма да се молим. Ще се борим срещу корупцията, ще правим кампании за нравствеността, ще се изправим срещу ядрените оръжия, но няма да се молим. Но най-вече ние не се молим, защото не вярваме, че това работи. Молитвата е кърва в театър на военните действия. Там се печелят победите. Мястото, на което умираме за себе си. Мястото, на което святият Бог ни показва тайните грехове. Нищо чудно, че Сатана се опитва да попречи на молитвата. Моращият се човек е заплаха за ада. Този мъж или жена е белязан, защото Сатана знае, че молитвата е силата, която ще разбие царството му. Сатана не е оплашен от светии, които се жадни за сила, но той трепери при звука на молещ се светец. Трето. Христос се превръща в странник сред нас, когато желаем силата му повече, отколкото чистотата му. Райдер Харис, англичанин и директор на 50 ти съюз на молитвата, веднъж предизвика събранието по въпроса за силата и чистотата. Той каза, тези, които искат сила, стойте отясно. Тези, които искат чистота, стойте отляво. Десет към едно искаха сила. В книгата Деяния ница беше синоним по-скоро на чистотата, отколкото на силата. Петър каза на съвета в Иерусалим, какво направи Бог в къщата на Корнели. И сърцевидец Бог им засвидетелствува, като даде и на тях святия дух, както и на нас. И не направи никаква разлика между нас и тях, като чисти сърцата им чрез вяра. Деяния 15.8.9 кой е Божият мъж или жена, който има сила? Дали е онзи, който може да изцелява болните и да възкресява мъртвите? Или е този, който може най-добре да говори на езици и да пророгува? Или пък този, който събира най-много хора или строи най-големите сгради? Не. Този, който има сила, е който има чистота. А праведните са смели като млад в Притчи 28.1. Пророк Малахия пророкува за свърхестествено очистване, което ще дойде над Божия дом. И Господ, когато търсите неочаквано, ще дойде в храма си. И кой ще устои, когато той се яви? Защото и като огънен на пречиствач, и като сапун на теповичари, ще седне като един, който топи и пречиства сребро. Та ще очисти левиците и ще ги претопи като златото и среброто. И те ще принесат Господу приноси с правда. Малахия 3, 1-3 Това е двойно пророчество. То говори за първото идване на Христос, както и за неговото второ идване. Той ще се завърне отново внезапно като крадец посред нощ, но първо той ще очисти църквата си. Ние не сме готови за завръщането на Христос. Триумфираща ли е Христовата църква? Алчна, развеждаща се, депресирана, мислеща за света, сграбчива материализма и успеха, състезаваща се, хватка, прелюбодействаща, богата с много имот, не знаеща, че тъни в духовна слепота и мизерия. Обичаща удоволствията, се за отмора, погълната от спорт, политика и сила – това ли е църквата, за която ще дойде Исус? Просто една такава справяща се, пълна с страхи и тревоги, доволна само да има добро здраве и да е щастлива. Моята Библия казва, че той ще се завърне за побеждаваща църква. Църква без пятно или бръчка. Хора привързани към нещата не от този свят. Народ с чисти ръце и чисти сърца. Хора, които чакат за връщането му. Хора с новия Ерусалим в ума си. Въпросът вече не е какво може да ме даде вярата, какво чудо ще извърши той за мен. Въпросът сега е как ще стоя пред него, как ще се представя на съда и кой ще устои, когато той се яви. Малахия 3.2. Въпросът вече не е как се чувствам, как получавам щастие, как получавам желаното от сърцето ми. Въпросът е. Мога ли да издържа онзи момент, когато се изправя пред Съдийския престол на Христос? Как ще издържа, когато съм живял толкова безотговорно, толкова егоистично, толкова пренебрежително към Великото му спасение? Основният въпрос сега няма нищо общо със света. Въпросът е, пренебрегвал ли съм Христос в този среднощен час? Чиската ще започне от амвона. Та ще очисти ливийците. Малахия 3.3 Бог ще извърши това като увеличи градусите. Бог ще направи нещата толкова горещи, толкова напрегнати, че Божиите хора ще бъдат накарани да застанат на колене. Това е огънят на Святия Дух. Огънят на преследванията. Огънят на скръпта. Огънят на невероятните трудности. Присмех, клюки, финансови проблеми. Той ще разтърси всичко, което може да бъде разтърсено. Ще разтърси и ще изтърка, изгори и очисти и пречисти. Никой Божий мъж или жена няма да избега чистката. Бог е решен да изкара всичката шлака и мръсоти от нас. Очистването ще се разпростре от анвона до седалките. Пригответе се, свети. Бог се приготвя да изложи целия грех, всичкото прелюбодействане, цялата глупост. Святия дух ще ни осъди за грех. Как можеш да се играеш с играчки, когато Бог те изложи е в горащата си пещ и увеличи огъня? Крещението ти в святия дух ще бъде подложено на малко огън. Малахия каза, иде денят, който ще гори като пещ и всичките горделиви и всичко, които вършат нечестие, ще бъдат плява. И той ден, който иде, ще ги изгори. Малахия 4.1 Бог също така обеща да събори крепостите на врага. Той веднъж завинаги ще покаже на дявола и на света, кой има силата. Ако Бог ще направи всичко, което предсказваха пророците, какво славно бъдеще ни престои? Очистено служение. Църква, която Бог призовава да се върне към святост и покаяние. Умити, очистени хора, хвалещи в истинска праведност. Съживление сред младежите ни. Крепости от дрога ще паднат. Алкохола и развода няма вече да преобладават сред Божия народ. Звукът на молитвата, ходатайството. Божий народ, който ще различава между святото и несвятото. Навсякъде Божии хора, които се връщат отново към Словото. Изпробвани, доказани хора, отново посветени на личността на Исус Христос. Личността му издигната, за да привлече всички хора към себе си. Христос вече няма да е странник сред нас. Аз ще е коронясан, първостепенен. Педесятница, която наистина издига името и силата на Исус Христос, Господ на всичко.